Аз не съм получил светото кръщение, но това не ми пречи да получа изкупление. Мрачни улици, гадни и проклети, човек минал по този път може да дава съвети. Силуети мрачни в нощта, може би чух изстрел. Да, не се очудвам, че нощта ще бъде дълга до безкрайност. Стискам здраво револвера, това е моята крайност. Единствено патлака може да ти спаси душата преди някой куршум да ти откъсне главата. Дъждът прохладен, страстите ще потуши, дано не се елее кръв. Господи прости, дрънченето на гилзи по земята не един път съм го чул. Не ми харесва това цървуло, ако трябва да бъда честен, прокурора местен може да те пусне и за 300 лева. Душата ти обаче ще е умрела. Забъркаш ли се веднъж с тези момчета, чупиш тотално парапета на ограниченията, които светът ти налага. Разбрали ме пичага, не обичам по-тъмните стъкла да видя мрачната душа. Защо не се откажеш от белия прашец? Толкова е просто, оборота на диларите ще секне остро. Не си давам акъл, брате, това е стил underground. Аре продължавам, гледа си твоя акаунт.